Здравейте! Днес ще ви представя първа част от поредицата видеа как да си направим своя собствена игра за телефон чрез Unity и C-Sharp. Всичко, което ви трябва, са базови познания по C-Sharp и, разбира се, компютър. Какво е Unity? Unity е Game Engine, чрез който ние създаваме игри. На пазара има много Game Engine, но Unity се отличава от тях с това, че предлага на своите потребители невероятно мощен софтуер на забележите никаква цена. Напълно безплатно може да се създаде многофункционална игра, която да печели пари. Единственото условие от фирмата е, че ако достигнете печалби над $100,000 на година, тогава вече сте длъжни да плащате една малка такса, но лично аз, ако имах толкова много пари, това нямаше да е абсолютно никакъв проблем. Какви са предимствата на Unity пред другите Game Engine? На първо място, както казах вече, е напълно безплатен. Разбира се, има и платени версии, които предлагат допълнителни екстри, но спокойно може да минете и без тях. На второ място, създавате играта веднъж и можете да я експортнете за много устройства, включително iOS, Android, Windows, Linux, macOS, PlayStation, Xbox и много други. И това е един много голям плюс. Unity е единственият Game Engine, който поддържа толкова много платформи. И третото най-голямо предимство, според мен, е така нареченият Asset Store, откъдето може да пазарувате допълнителни асети или ресурси във вашата игра, които са готово направени от други програмисти за вас. Като, разбира се, се предлагат и безплатни качествени ресурси. Не всичко е платено. И така, какво трябва да направите, за да инсталирате Unity? И така, кликвате Get Unity. Вебсайтът, между другото, им е много добър. Тук може да видите различните версии на Unity, като две от тях са платени, Plus и Pro, а Enterprise е вече за големи фирми. Тук може да видите какви са предимствата и недостатъците. Единственият недостатък на Personal, който е безплатната версия, е, че когато потребителят пуска играта на своя телефон или каквото и да е устройство, ще вижда Made with Unity, което не е много професионално, нали? Но си заслужава да опитате. И така, Download Installer, инсталирате и накрая получавате това. Това, което виждате в момента, е интегрираната среда за разработка на Unity, която за начинаещи изглежда доста стряскащо. Има страшно много бутони, прозорци и така нататък, но не се притеснявайте, всичко ще бъде обяснено стъпка по стъпка и ще създадем нашата първа игра. Но все пак нека да започнем от начало. За това ще затворя този прозорец и ще отворя Unity наново, за да ви покажа как се създава нов проект. Изчакваме го да се зареди. И така, отиваме на бутона New и даваме име на нашия проект. В случая, тъй като ще правим мобилна игра, където роботи или някакви други човечета ще ходят из пустината и ще избягват пред препятствия, ще я кръстя The Desert. Играта ни ще бъде двоизмерна, тъй като триизмерната е за малко по-напреднали. И кликваме Create Project. Изчакваме го. И да. Сега да ви обясня какво представлява всеки един от прозорците и бутоните в Unity. Първото нещо, което виждате, е в горната част на средата за разработка. Това са бутонът за старт на играта, за пауза и за този бутон е когато искаме да виждаме играта frame by frame, т.е. стъпка по стъпка. Така че за сега ни трябват само бутоните за пускане и за паузане на играта. Това са, разбира се, най-очевидната и най-лесната част. Всеки си разбрал какво означават те. Следващото, което виждаме, е
Project. Тук в този прозорец ние организираме и съхраняваме всички наши файлове и папки. Както виждате, имаме by default една основна папка, наречена Assets. За да създадем нова папка, отиваме на десен бутон Create Folder и примерно Audio. Хубаво е нашите папки да са организирани и файловете, примерно в Audio да има само аудиоклипове, в Scripts да има само скриптове, в Sprites да има само изображения и така нататък, за да поддържаме все пак някаква семантичност на нашия проект и за да може да работим по-лесно. Следващото, което виждаме, е иерархията, което е сърцето на нашата игра. В иерархията подреждаме нашите така наречени Game Objects и те биват визуализирани в сцената. И сега ще ви демонстрирам. Ще импортнем едно изображение на някакво зомби. Импортването става много лесно, чрез drag and drop. И така, отново чрез drag and drop в иерархията и ето вкараме нашия елемент, първият ни Game Object. И можем да го движим с мишката, чрез кликване на десния бутон, чрез левия бутон движиме обекта, а чрез десния движиме самата координатна система. Сцената представлява една координатна система, където са разположени нашите обекти. Но за това в следващото видео. Следва прозорецът Game. Game е това, което виждат потребителите. Инспектор. Инспектор е мястото, където най-много време ще прекарвате, защото тук са основните пропартита и компоненти на нашия обект и от тук може да го манипулираме и да му задаваме различни параметри и с това да променяме неговото поведение. Следващото нещо, което искам да ви покажа е горното поле с менюта, която разбира се има всяка програма на Windows. От файл може да създаваме нова сцена, да отваряме, да запазваме сцени, нов проект, да запазваме проекти и да билдваме нашата игра. От Edit, разбира се, Cut, Copy и Paste и много други настройки, които ще разгледаме по-натам. Assets са нашите ресурси. От тук също може да създаваме папки, обекти и така нататък. Game Object, компоненти и Window. От тук може да изваждаме още прозорци, като другият много важен прозорец е Asset Store. Това е нашият най-пръв помощник при създаването на игра и един от най-голямите плюсове на Unity, защото от тук, както ви казах, може да изтегляме готови и разбира се има и на безплатно ресурси, които да използваме в нашия проект. И така, тези прозорци можем да ги разместваме по множество начини, както на нас ни харесва. Може да ги отделяме, да ги затваряме, да ги разместваме, като може от Layout. От Layout може да задаваме различни подредби на прозорците, 2 на 3, 4 разделени. Това е когато искаме да видим един обект от различни ъгли, Tall или лично, което аз предпочитам, Default. Конзолата е също много полезно средство, с което ще дебъгваме нашата игра и ще отстраняваме грешки. Показах ви основните прозорци в играта, но както виждате в момента нищо не става. Затова, за да разберете какво ще направи нашето зомби и как да го накараме изобщо да се движи, да прави нещо, гледайте и следващото видео.